и припади. Пожертвай само мен. Хвърли ме на оголени сукари, на псета и на вълци ме хвърли. България! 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 Мълчание. Душата ме боли. 120 години съмнение дълбоки. Там обдънваните атонски високи, убежища скрити от лъжовни мир, места за мули, за отдих и мир. Те се чува само ревът гърморски и вечни шърпот на шумите горски и на звона тежки на вождения звън. В скромна килийка, потена в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща пишеше наведен. Що драскаше той там умислен, един жителен много нов видамаскин, савана отдавна прекъсван оставен и пред кандилото сред нощ пак залавен, що се той му рече своя дълъг труд, или бе философ, или беше луд, или той канон бе, тежък и безумен, наложен на него от строги игумен, най-после въздъхна и рече: гонец, на житие ново аз скурих венец. И като някой древен библейски пророк ил нападно съдили и пустинника срок, кога разгадал бе над гладката кожа тайните на мрака и волята Божа, той твърди очи си разтреперан пред към хаоса тъмни, към звездния свет, към бялото море заспало дълбоко и вдигна пестристи и викна високо: от днеска нататък българският род, история има и става народ! Нека това знае от моето писание, че голям е бил той и пак ще възстане. И че сме имали царства и столици, и от нашата рода князе и патрици, че и ние сме дали нещо на света и на всички словене книга да четат. Нека наш брат знае, че Бог е велик и че той разбира български език. И кога му викна българино бясно, той да се гордее с това име честно. Четете, да знаете, що в стари години, от тези земи славни вършиви дни, как с много кралства влизали са в бран и от царе силни взимали са дан и била велика българска държава. Как се Свети Борис покръсти преслава, как е цар Асен там храмове градил и дарове праща. Кой бе Самуил? Кой бе Иван Рилски, чието свети мощи с чудеса се славят до тоя ден и още? Как се кум пред славни с Никифора ви и от черепа му руино вино пи? И как Симеон цар Угри се прогони и от Византия приема поклони? Четете, о братя, да ви се не смеят и вам, чужденците, да не се гордеят. Нави моята книга. Тя е вам за